на патрулиращи двойки са предотвратени кражби както в землищата, така и от домовете на хората по селата, каза заместник областния управител на Разград Иван Борисов. Категоричното становище на кметовете на разградските общини е, че ползите от ангажираните по програмата 154 човека са видими и тази дейност трябва да продължи, а и да се разширява. Още по темата, кореспондентът ни в Разград Петър Петров. Програма сигурност осигури от една страна препитание на над 150 социално слаби семейства в Лудогорието, а от друга се оказа и полезна за жителите на по-малките населени места, тъй като се забелязва намаляване на посегателствата от неуважаваните имоти и земеделската продукция. Нещо повече, от старта на програмата до момента няма сигнали за несправяне с ангажиментите на назначените за охранители хора, каза заместник областният управител Иван Борисов. Основен показател за този извод е статистиката, която на населението. Друг факт, който нас самото начало малко ни притесняваше, е, че възможността да избираме хора за назначаване по тази програма не беше много голяма и имахме притеснението, че в тази група от хора могат да попаднат не съвсем добронамерени, но отговарящи на условията служители. Тези опасения до момента не се потвърждават, така че това е още един положителен момент. Нека да не забравяме, че тези хора са от семейства с много продължителен период на безработица и 154 заплати за 154 семейства от областта никак не са без значение. Всички тези хора са в сравнително млада възраст, имат деца, така че осигуряват един екзистенц минимум, който във всички случаи е много, много необходим в днешно време. Въпреки че назначените охранители нямат право да носят оръжие и да задържат нарушители, ефект има, тъй като пък имат задължението своевременно да сигнализират органите на реда. Да установят какъв вид е нарушението, в смисъл, ако видят превозно средство с животинска тяга, да погледнат в него, какво има, да го попитат откъде идва. Все пак това са правоохранителни органи, назначени с съответните правомощия и с частично делегирани права, и не случайно носят датчето, което пише охранител. Тоест това им дава правото да задават въпроси и да получават отговори, които до конфликта не се е стигало, няма случай на установена употреба или злоупотреба с алкохол и в резултат на подобни действия да са влизали в конфликти, да предизвикват умишлено конфликти. Поне на този етап няма такава информация. На местата, където имаше установено прииждане на много голям водосбор, като например в селата Каменово, в част от селата на община Самуил Владимировци, например, същите тези хора с удоволствие се включиха и помагаха на семейството.